Айде да видим днес да сглобиме. Е тая машина. Седи мой приятел тук, Владко. Владко е на линия. На здраве, виж той дига на здраве. Да я видим да нагласиме. А през това време успях да смена катализатора на тая. Сега оставам малко да поработи. После само ще й поставя отгоре ето тук защитата, да не прегрява нататък към купето. Какво трябва да ви представлява колата? Ето такъв вид трябва да е. Ето. Ето така трябва да е колата. Двигателът ви. Е трети оттягане.